Здравейте, аз съм Анна. Аз съм Зара. Анна и Зара са ученички от 10 и 11 клас. Анна иска да учи археология, а Зара да се развива в сферата на изкуството. Събира ги техният стремеж към новите неща. Аз съм човек, който не обича да стои на едно място, не обича да занимава с едно нещо. За мен всяка година е година, в която да пробваш нови неща, да се развиваш в различни сфери. Курсът подготвя учениците за изграждането на тяхното публично поведение в различните сфери от тяхното развитие. Здравейче! Опитвахме се да изградим от тях, най-вече да развием така наречените soft skills. Умения, които ще са им необходими в почти всички сфери от тук нататък в живота. Да са по-самоуверени, както казах, пред камера, пред по-широка аудитория, тъй като на тях те първо им предстои да кандидатстват в университети. За да създадат тези умения, лекторите в обученията са използвали техники от сценичните изкуства. Театъра, както има едно хубаво сравнение, което обичам, е като гъба. Той поема всичко най-ново винаги в себе си и затова той винаги е модерен. Учениците са завършили курса, като са придобили ценни знания и умения. Трябва да не само да гледам себе си как аз се представям, но и да съм много наблюдателна, свързано с хората около мен. Защото когато наблюдаваш хората около теб, особено когато те са талантливи, имат и те добри идеи, научаваш много за себе си. Има неща, които хората, които не са занимавали с това, не виждат отстрани, не знаят колко мислиш за едни определени неща, които на пръв поглед изглеждат лесни. Организаторите планират да създадат още импровизационен спектакъл и театър, насочен към незрящи.